Здрасти хора, аз съм Марти и сега съм в хотелът на име Соло на Бей Маре. Така, сега съм в стаята, която сме си поръчали от рецепцията и сега сме си взели и карти, с които можем да си взимаме хавли за плажа. Така, да знаете, хора, че утре ще ви покажа басейните навън, ще ви покажа парзалката, ще ви покажа всичко, ще ви разведа, ще ви покажа фоайето, всичко ще ви направя. Даже дори ще ви разведа из целия Солуна хотел. Така, сега, днес това е видеото ми, в което ще го харесате най-много и ще ми ударите по един лайк. Така. Къде учиш, бре? Ето ги. Ето я майка ми, която не искате да я виждате лице. Нищо не направи с този клип, така, еде, ела. Защото ти ми го развали. Ето бе, майка ти. Иди снимай сега татко ти. Ето го и баща ми. Здравейте хора и от мен. И от мен. И да знаете, това видео ще бъде видеото ми ще бъде последното, защото съм на ваканция. Бай-бай. Бай-бай!